Амелка, задължително ли е това пролетно почистване? Разбира се, под дивана вече има много прах. Не ме интересува. Аз не го виждам, което означава, че няма. Но ние го дишаме. Може би и да сложим Муся там, тя ще събере целия прах. Кити, не си измисляй. Просто не ми се чисти, особено след празниците. Напротив, трябва да започнем новата година на чиста къща. Винаги измисляш някаква работа. А какво е това? Изглежда, че това е нещо на Луна. Мисля, че знам какво е. Но съм забравила. Чудя се какво е това дистанционно. Дай го тук. Може би ще се сетя. Хей, не го пипай! Иначе ще го счупиш. Амелка, не командвай. Не си търси оправдание да се скатаеш от работа.